Така, и ще видим JavaScript и DOM на английски. DOM е на български. DOM. Така. И накратко, какво е DOM, как да променяме съдържанието на тагове, самото съдържание, свойства, както беше примерно това с input-ом, да бъде парола или текст. И ще гледаме какво са събитията в JavaScript. Добре, първо за DOM идва Document Object Model и това ни е иерархичната структура на една HTML страница. Понеже нали, таговете ги влагаме един в друг, влизат и DOM, то се нарича и DOM дърво, отразява точно тази разклоненост. Нали, най-средата с таблото все едно ни е HTML, след това се разклонява на head и body и в body-то имаме най-различни неща и така всеки таг си има отделно разклонение. Като тези, които са вътре един в друг, са, те се наричат родителски. Нали? Понеже body-то е вътре в HTML-а, HTML е родител на body. И така, понеже A тага за link е вътре в body-то, body-то се нарича родителски за A тага. И ние това, което ще гледаме, е как да контролираме всеки един от таговете, да го променяме. Така, значи първото е как да сменяме съдържанието и тук аз направо ще напиша един код, за да видим как от едно съдържание да имаме друго. Само да видя откъде е се открадна. Взимам си наготово тук div тага, за да не го пиша пак. Така и си го правя HTML. Така, значи това ни е един HTML. Е така, който всички сме писали такова, нали? В body-то имам един div, който пише някакъв текст. И аз сега ще си го отворя, за да го видим как изглежда. Ето, нали, просто страничка с текст. И сега това, което ще искаме с JavaScript да го сменя, да не пише този текст, да пише нещо друго. Така, първо JavaScript, помните ли, е така в скрипт таг го пишем. Нали, така беше. Отваряш и затваряш скрипт таг и вътре вече това, което пишем е JavaScript. Така, и аз тук ще си пиша document.get element by id, е така, с главните букви, задължително така, нали, element с главно, by и id-то с главни. Така, и тук в скобките давам id-то на елемента, който ще променям. Идеята е, че тук този div трябва да си има id. Аз му задавам id равно на, примерно си да измислям div 1, да бъде, или div 18. И тук трябва да има същото id. Ето така. И тук казвам за елемента с ID div 18 точка. Сега ще му сменя съдържанието с inner html. Е тази команда контролира какво да пише в него. И тук в кавички казвам какво да пише. Какво да се напиша? И напиша change text. Пример. Някакъв друг текст. Пиша. Така, и си го записвам и сега това само ще го взема и го премествам ето тук в body-то. Сега само за този пример, иначе по принцип в хеда си ми стои JavaScript. Сега за този пример и като рефрешна се виждайте тук още. И т.е. вече ние с JavaScript контролираме какво да пише в този таг. Като следващия час ще видим как да се случва като натиснем на текста или нещо друго като направим. Да не е така веднага, но за сега веднага го променим. Добре, по същия начин ще покажа и как да променяме това с паролата, което видяхме, от type password да става на текст. И ако ще как да си добавя тук едно текстово, не текстово, а едно поле за парола.
password и тук сега кой так ми трябваше да се копва. Така, input. Така, type. Супер, type password си го правим. И тук му даваме някакъв name, как да си му дам names? Pass, примерно. Така, добре. И това си ми е някакъв input, който е парола в случая. Тук ще излезе като парола. Идеята е, сега ще го направя с JavaScript, вече да не е парола, да е текст. Я кажете сега какво трябва да пишеме. Като гледаме горното, то ще е много подобно. Значи пак документ. Точка, така, get element by ID. И сега в скобките. Но div 18 е на това ID-то, трябва да му направим ID на паса. Тук ще му сложа ID. ID равно на и тук си измислям. Какво си измисли за ID? Да не си мислите, че винаги трябва да е 18. Ще го направя, примерно. То може и да няма и цифри. Може да е само пас, може да е. Може е така с едно S. Пас. С едно S. Така. И тук задължително трябва да е същото. Значи както е в ID, така и тук. Така. И тук сега точка, само че няма да му сменям и на HTML-а. И на HTML-а казахме, че контролира съдържанието. Какво да пише? Аз искам да му сменя типа. Нали? Е това type. Значи тук се пише type. Да. Ама то не е HTML, за да е текстово по-лека в етап. Текст. TypeText, да? Е така и си го записвам. И сега би трябвало, вече като пиша, да си е текст. Да. Добре. И за сега тези неща променяме само. Като аз това ще ви дам за упражнениеце, хем да свикнете и да гледате от сайта, от W3 Schools. Сега ще видите къде отварям. Там има едни готови упражненица. Значи, като влезете в W3 Schools, търсиме JavaScript, ето тук го има, на JavaScript и търсиме, това което ние правим е DOM HTML. Ето тук от менюто в ляво, то е малко надолу. Трябва да скролнете надолу и намираме DOM HTML. И сега ще покажа как се борави с тези упражнения. Значи, то тук си го има урока разписана на всякакви команди дадени. И хубавото е, че навсякъде имате такова try it yourself. И това ви отваря едно прозорче, в което тук имаме кода, а тук ни показва резултата. Тоест няма нужда вие да пишете в Notepad++, ми директно тук. Значи ето вижте сега примерно това new text. Си го сменям. Тук като дам see result, то ми се променя и тук. Като напишем нещо и дадем си резултат, той излиза тук. Идеята е вие да направите, като си гледате тук от урока някоя команда, ако има нужда, на този урок упражненията от 1 до 4. Е, така, вие като го цъкнете, най-горе ви пише самото упражнение какво е. Е, това е условието. Вие с английски ще се оправите ли? Ако трябва, да, и Google преводач да помага, да. Гледате си условието, ако има нещо неясно, питайте по условието и след това тук си променяте кода и на си резултат гледате дали се е получил. Добре, айде да го пробваме. На DOM HTML първите 4 упражнения. Значи урока е в JavaScript DOM HTML. Значи сега ние това, което направихме малко веднага ни го прави съдържанието да е променено, нали? А пък ние искаме да не е още като си отвориме страницата. Вижте как тук още що ми отворя и всички неща ще са променени. Искаме да е както тук, като се случи някакво събитие. Примерно като мине мишката върху него, тогава да се смее. Като излезе, да се връща. Или тук както е, като натисна бутона, тогава да се промени. Нали? Това се случва с събития. JavaScript събития, им казваме. И тук за събитията, аз съм ви дал за пример 2. On click, нали пак като натиснаме мишката, и другото е on mouse over, като мине мишката върху някакъв елемент. Така, а ние ще го пишем с function.
Обаче въпросът е, че тук на onMouseOver, при събитието onMouseOver, викаме някаква функция вече. Защото до сега, като го правим без функция, то е изпълнено веднага. Щом зареди страницата, вижте тук, щом зареди страницата, текстът е сменен и това си е type text. Сега ще искаме да го направим, като отворим страницата, текстът да си е то първоначалния и като кликна, чак тогава да се смени. Я да видим сега как. Значи този код си го взимам и си го връщам в header. Казваме, че там трябва да бъде. Така, сега този код работи, аз само искам да го направя да е с събития. И примерно ще го направя като натискам... тук мога да си направя един input. Type submit за бутон. Type submit value click me. И сега тук напиша onClick, значи като натисна този бутон, да извикам функцията, някаква функция, аз измислям името. Примерно tkkChange. И скоп накрая изключително, защото е функция. Така, и сега, вече като натисна този бутон, тогава ще ми се сменя текст. Тоест тук ще напиша function, е това име, което съм си задал, скобки, и тук в фигурни скоби, е такива къдрави скоби, си заграждам кода. Значи този код със смяната на текста го слагам в тази функция. И сега в началото се вижда сам текст и като натисна бутона, чак тогава се променя, защото тогава се вика функция. Добре. Айде да го пробваме. Сега вие да кажете как. Като мина с мишката върху импута, като застана е така, да ми го сменя от пасворд на текст. Като дойда е така. Значи, къде трябва да променим код? Така. Тук трябва да си добавим събития. Така, и как е събитието? Аз там го бях дал onMouseOver. Да. onMouseOver си викам функция. Добре, коя функция викам? Ние измислим името. Каквото кажете вие? Добре, FastChange. И скобки накрая. Така, и сега какво трябва да направя? Така, при скрипта си прави такава функция. Function, същото име, pass change скобки и това го слагам в кадрови. Целият код си го слагам в кадрови, ето така. Да. И сега той ще се изпълни при onMouseOver. Но... Съм си нещо и... Ето, и се смея. Добре, значи вие сега пак ще го пробвате в W3 Schools. Само че на друг урок. Е, тук се връщате на DOM и търсиме DOM Events. Значи тези сега са на DOM Events, там има 3 упражнения, правите и 3. Значи първото, което ще искаме е да пробваме това с паролата. Едно поле, което е type password, да го направим на текст. Като цъкваме на checkbox. Значи имате ли идея как тук се е случило? Не, то не е onMouseOver, това е на onClick. Като кликна тук и се сменя. Ама проблема е... Добре, да го видим как става, да. С checkbox. Значи аз ще сложа тук в нашата страничка, която пробваме, да си добавим едно поле. Така, ние тук имахме това за паролата. Добре, изтриям всичко, което до сега сме правили. Така, и си оставам само полето за парола. И кажете сега как да си добавя един чекбокс, който като го натискам да се сменя видимо-невидимо файл. OnClick. OnClick. Да. Така на OnClick, ама къде го пишете OnClick?
И ние нали искаме една чекбокс, един чекбокс да. Как да си два чекбокс? Чекбокс, да? И тук му даваме някакъв name, да. Чек. Така, опа. Така. И сега тук го ставяме това onClick. На onClick си викаме някаква функция. Как да си я кръстя? Как? Е така, MyPath. И scope. Така, името ние си го измислим. Така, и сега тук трябва в JavaScript да си напиши функция. Как ще изглежда? Така. Function. Името. MyPath. Добре. И след това скобки задължително. Да. И тук всяка други скоби. Добре. И тук вътре допълваме. Така. MyID. Така. И тук взимаме ID. ID-то на елемент. Как е ID? Pass. С едно са. Добре. И тук му сменяме. Какво му сменяме? Нали типа му сменяме? Type. Type. Направяме на текст. Добре. И тук е добре. Това го имахме. Само че сега ще ви, като натискаме checkbox. А сега като го натиснеш, се върне ли? Не. Що се върне? Ние не сме го написали код. Така че стане сам. Като го натиснем пак с else. Да. Супер. Значи тук някакво условие трябва да измислим. Добре, как работеше това с условията? Значи тук какво е условието всъщност? Ако типът е бил текст, го направи на парола. Ето вижте тук. Значи тук, ако типът е парола, го направи на текст. Ако типът е текст, го направи на парола. От едното сменя на другото, нали? Ако е било текст, го прави парола, ако е било парола, го прави текст. Тоест ние тук трябва да сложим един if, с който да питаме дали е точно така if. Така, документ. Така, тук си е getElementBy. Тук ще питаме за на пас типа какъв е бил. Точка type, само че когато питаме беше с две равни. Нали? Тук е два пъти равно. И тук сега трябва да ни е, за какъв тип ще питам. Ако е било password, къде ги скоби, го направи на текст. Ето така, ако е било password, го направи на текст. И ето тук ще дойде това else. Else, трябва да го върнем да си стане password. Не, тук без error. Тук искаме да го върнем да бъде password. Как те му смена типа на пасвард? Как също? Document, get element by ID, pass. Само че type-а го правим на пасвард. Значи ние горе го правим на текст. Ако, е бил, ако типа е бил пасвард, го направи на текст. Иначе си го върни на пасвард. И се сменя. Добре. А я кажа сега да измислиме ето това тук как я направим. Та е магия, да. Да измислиме. Така, първо как си добавя снимка? Има г. Image. Тук е src и слагам името на файла. Това файл е cartman.jpg. Тази тук мога да му дам ширина и височина, примерно по 200 пиксела. Ето там. Така. И ето. Така. Сега трябва да направим да се сменя. Аз натиск името на файла.
Ето, аз го знам. Така, добре, сега как да го направим? Това кое събитие е? Е това. On mouse over, да. Така, значи on mouse over да се смея. Значи къде го пишем? On mouse over на кое? Това има значение. Това върху което застава мишката на него. На картинката, нали? Значи тук. On mouse over. Така. И тук сега какво пишем? Ние си избираме какво си напишем. Добре, иначе. Да. И сега тук. Function. Как е името на функцията? Нали преди малко го дадохме долу? Е това, което дадохме долу. Копки. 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 Така. А трябва да му направим ID на снимките. Добре. Как да ми е ID-то? Той няма да е само кратко. Добре. Добре. И сам? Get element by ID. Така, и ID казахме, че е card man. И сега кое сменяме? Това, което е card man, да, т.е. src-то. Значи точка src-то му давам нова стойност и тук си избирам нова картинка. Аз в само. Така, ето в този файл си имам разни картинки и това е масъл картинка. Ето така, ако направя масъл JPG и накрая точка запета и то ще се сменява. Обаче си остава. Ето, сега как да го направим като излезем извън него да си се връща. Ето вижте как. Сиф. И какво ще питаме FIFA? Така. Така, гет. Така, и в края, кажи го с думи. Това ще ти проверя логически. Проверяваш дали това ID. Какво е тази картина? Аха, ако е картман, да става на това. И го прави. Добре, и така ще се изпълнява, като идва мишката върху това само. А тук както е направено, тук не е с if, тук е различно събитие. Значи като е on mouse over, става това, като е on mouse out, се връща картман. Тоест тук са две различни събития. Аз тук това иска да ви покажа. Разликата между две различни събития и if. Тук ни трябва с друго събитие можем да си го направим. Значи даваме on mouse out и си даваме някакво друго име. Image 2 примерно. И image 2 ни е по същия начин. Функция. Така, ID-то ни е същото, защото същата картинка, само че сменяме файла да се става на Cartman JPG. Ето. Това е на on mouse over, това е на on mouse out. И ги сменя. Единия друг. Добре. Аз тук сега съм ви приготвил едни задачки, да видим за 15 минути колко от тия задачи може да направите.